За първото упражнение седнете на пода, поставете ръце зад гърба и започнете да изпълнявате външна и вътрешна ротация на тазобедрените стави, като се стараете всеки път коленете да стигат до пода. Изходната позиция за второто упражнение е 4 опорни точки от колене. Изправете гърба, стегнете корема, дръжте главата неутрално и започнете да вдигате срещу положни крак и ръка с кратко задържане накрая. Третото упражнение е едно от любимите ми. Седнете на колене, след това повдигнете таза и изнесете единия крак напред, като целта е стъпалото да остане по-назад, а коляното да се придвижи по-напред. За следващото упражнение е необходимо да застанете на висок планк. Оттам направете мах назад и нагоре с единия крак, след което го свиете в коляното и го поставете на пода. Когато направите 10 повторения, спуснете гърба надолу и задръжте за 10 секунди. Почти в края сме, за това упражнение е нужно да седнете на един крак, а другия да изпънете в страни с пръсти насочени към тавана. Изправете се, стягайки таза и корема и седнете обратно. Нямаше как последното ми упражнение да не бъде клек. След като раздвижихме така добре тазобедрените стави, изпълняваме клекове с пръсти напред и пръсти в страни.